Общо в инструмента кавал намират около 3 непълни октави от най-низкия до най-високия му тон. Но това значи и 3 различни регистъра. Най-низкият регистър, така наречения кава, звучи най-приятно, най-меко. С него се съпровожда на певиците или пък просто се свират инструментални мелодии. Среден регистър е много приятен, много звучен като характеристика и затова той е много удачен за начало на обучението на всички начинаещи ученици. А какво да кажем за високия регистър? Той има често пъти писклив, сух звук. Това беше за днес четвърти урок. Ще се видим другата неделя. Заповядайте.